Здравейте с новините по света и у нас. Все още няма следа от 34-годишния сноубордист, който изчезна в Рила. Планински спасители го търсиха безуспешно повече от 24 часа. Акцията по издирването му започна късно миналата вечер и продължи вчера през целия ден. Планински спасители, доброволци и кучета тръгнаха към мястото, където е видян за последно. Територията, която трябва да обходят, е голяма, метеорологичните условия са тежки и това още повече затруднява издирването. 24 на 100 от направените тестове са положителни за коронавирус у нас за изминалото денонощие. 4467 са новите случаи. Направени са 18808 теста. Продължава да се увеличава броя на приетите в болница. 8689 пациенти се нуждаят от лечение. В интензивни отделения се намират 691, починали са 169 души. Излекуваните са 2260. Най-много новозаразени отново има в София, 1289, следват Пловдив и Варна. През изминалото денонощие са поставени 7465 дози ваксини, така общо поставените дози са 376370, а хората с две дози вече са 73853. У нас преобладава британският вариант. Това показват последните изследвания, които са направени през първите две седмици на март в Центъра по заразни паразитни болести. Драконовски мерки срещу заразата се очакват в Германия в дните около католическия Великден. Канцлерът Ангела Меркел и премиерите на 16-те провинции обсъдиха удължаване на ограниченията. Очаква се от 1 април да въведат и безпрецедентна мярка – затваряне на всички магазини, включително на супермаркетите. Предвижда се в рамките на 5 дни около Великден магазините за хранителни стоки да са отворени само за ден. Министрите на външните работи на страните от НАТО се събират днес и утре на среща в Брюксел, на която за първи път ще присъства и американският държавен секретар Антони Блинкен. По време на посещението си в Брюксел, първият дипломат на Съединените щати ще има срещи и с представители на Европейския съюз. Външните министри от НАТО ще обсъдят бъдещето на Алианса, изтеглянето на мисията от Афганистан, както и заплахите от Китай, тероризма, киберсигурността и хибридните нападения. Утре основна тема на разговорите ще бъдат отношенията с Русия. На вечерието на срещата генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг обсъди с премиера Бойко Борисов българския шпионски скандал с Русия. Столтенберг изрази подкрепата си за България срещу незаконните руски действия на българска територия. Според него през последните години Русия предприема агресивни действия срещу различни държави от пакта и прави опити да се меси в демократичните им процеси. 10 души загинаха при стрелба в супермаркет в американския щат Колорадо. Сред убитите има и полицай, който е първият отговорил на сигнала за нападението. Инцидентът е станал в град Болдър около 15 часа местно време. Извършителят е прострелян и задържан. Той е единственият оцелял. Мотивите му се изясняват. В следващите секунди ще ви покажем доказателството за това, че няма невъзможни неща, включително това да караш сърф заедно с домашния си любимец. А той да е коза. Сърфист от Калифорния вече близо 10 години практикува любимия си спорт заедно със своята коза Писмо. Животното обича водата и с охота се отправя заедно с своя стопанин към океана. Историята зад необичайния тандем е не по-малко любопитна. Собственикът на козата я купил, за да му помага с оплевяването на градината. Един ден решил да вземе домашния си любимец да покара сърф и се оказало успешно. Сега калифорнийският сърфист преподава на деца, а козите му помагат, за да покажат, че няма нищо страшно. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни bnt.news.bg. Останете с предаването. Продължаваме след кратко прекъсване.